Уважаеми колеги, аз съм доктор Ада Прокопова, началник съм на кардиологично отделение към клиника по вътрешни болести в Света Ана и искам да ви поканя да присъствате онлайн на събитие, което ще се проведе на 7 април. То е организирано от фирма Merck и идеята е да ви запознаем с сърдечно-съдовата система като един обект на тормоз от гледна точка на нервната система. Защото всички знаем, че сърдечно-съдовата система страда от хиперсимпатикотонията. Тя самата има сериозни последствия, когато имаме хиперсимпатикотония, когато имаме нарушен вегетативен баланс, а в голяма част от случаите тя самата е извор на нарушен вегетативен баланс. Така че това, с което ще ви запознаем, е хиперсимпатикотония и хипертония и сърдечно-съдови заболявания. Мисля, че темата в момента е доста насъщна и ще бъде интересна на всички, защото при всеки един стрес, бил той хроничен или бил той остър, се проявяват множество проблеми, които до този момент са били на заден план при хората, не са били чак толкова засилени, не са ги водили на лекар. Сега ще започнат хипертоничните кризи, тревожните разстройства са проводени с хипертонични реакции, изява на ритъмни нарушения, на сърдечно-съдови проблеми въобще. Така че на фона на тази епидемия от коронавирус, мисля, че не бива да забравяме, че хората имат и други проблеми и че никой не е отменял останалите заболявания и може би една част от тях ще бъдат също в центъра на нашите усилия при овладяването на същата тази, иначе толкова важна за всички ни в момента епидемия.